Християнството не е ново учение. Неправилно се разбира Христос, ако той бива разглеждан само като велик учител, който е основал християнската религия. Шелинг е изразил това основополагащо начално познание в берлинските си лекции върху философия на митологията и откровението. С класическото изречение, истинската същност на християнството е само и изцяло в личността на Христос. Христос не е основателят, той е съдържанието на християнството. Разбира се, за християните Христовия образ е извор на висша мъдрост, както извор на висша любов и космическа сила. Но в последна сметка християнството би имало все пак само човешки произход, ако то би дошло само като едно ново учение в света. То се различава от всички други религии чрез характера на своите събития и факти, защото то се основава изключително на това, че веднъж едно същество не от човешка сфера, а от висшите божествени царства и при все това, именно като човек, дойде на земята и внесе в земния свят една висша божествено-космическа сила. През последните интелектуалистични столетия възгледът, че учението на Христос представлява същността на християнството, можа да възникне благодарение на това, че думите и речите на Исус заемат твърде значително място в Евангелията. Но една неразрешима задача е думите, речите и съдържащото се в тях така наречено учение на Исус да бъде логически изведено от факта, че съдържание на християнството е самото същество на Христос. Всяко истинско християнско учение е христология. В миналите епохи тя черпеше от изворите на старата инстинктивна мъдрост, която все повече угасваше, втвърдявайки се в догматично и безплодно мислене. В далечно бъдеще обаче тя отново ще се превърне във велика и свободна светлина на познанието, и то колкото по-живо се разпростре човешкото мислене високо над сферите на сетивното възприятие в реалностите на един божествено духовен свят. Ако обаче самото Христово същество е съдържание на християнското учение, ние трябва да се научим навсякъде чрез думите и речите на Исус да проникваме в тези христологични тайни. Това, което досега беше схващано като учение на Исус, е в основата си себеразкриване на Христовото същество. Външно погледнато, Евангелията ни показват главно два вида Христови действия – поучителни думи и изцеления. От най-голяма важност е да проумеем, че те двете като такива са разбираеми само от Исусовата човечност, а не направо като резултат и откровение на Божественото Христово същество. В сцената с 12-годишния Исус при храма, Евангелията ни показват, че в лицето на момчето Исус, и то далеч преди да е прият Христовия аз при кръщенето в река Йордан, е проповядвал един велик учител на човечеството. Един поток на открояваща се мъдрост е строял от Исус дори и преди неговата 30-годишнина, когато става носител на Христовото същество. От мига, в който започват трите години на същинския Христов живот, всяка дума и получаване на Исус са много повече от висша човешка мъдрост. Чрез всяка Исусова дума блясва божествената същност на Христос. Точно така стоят нещата с изцеленията, за които ни разказват Евангелията. Апокрифните Евангелия също изразяват тази истина, когато изобщо не се занимават с
чудотворните изцеления, приписвани на детето Исус. Исус от Назарет би станал един велик лечител на хората, дори и без онова преобразяване, което се извършва при кръщението в река Йордан. Не напразно човешкото име Исус означава лечител, изцелител. Много често е дори трудно да се подчертае каква заблуда би било, ако крепим вярата и божествеността на Христос. Не с друго, а с чудотворни изцеления. Щом Исус от Назарет прие Христос, предишните благородни въздействия се увиха с една безкрайно по-голяма космическо-божествена тайна. Ние трябва да вложим усилие и в думите, и в речите на Исус, както те са били изговорени между кръщението в река Йордан и Голгота, да различим гласа на Христовото същество, господството на Логоса, на мировото слово. Когато казваме, че Евангелията са Божие Слово, това обикновено важи за Исусовите думи. Но да възприемем Христовите думи в Исусовите думи ще бъде един от пътищата за постигане на лична опитност, че Евангелията са наистина Божие Слово. Нито една Исусова дума не е изговорена просто с намерението да внесе в света нови познания. Всяка дума е фермент за превръщането на света в един нов свят. С всяка дума, жест и действие на Исус се разкрива божествената същност, която определяме с името Христос. Гласът на Христос звучи в говоренето на Исус и във всяка дума се излива мистерията на Христовото себеразкриване.